Здрасти хора, това е моят нов PlayStation 2. Както виждате, имам 4 игри. Едната игра е тази Adidas Pro Evolution Manager. Ето я, доста хубава игра. Втората ми игра е UEFA Euro 2004 Португалия. И тази е доста хубава игра. Можеш да правиш задна ножица и други. Ето, че стигнахме до PES 2016. Тази е любимата ми игра. Всички отбори са включени. Това пък е Catch Mania 2007 година. И тази е доста хубава. И сега да ви покажа PlayStation. Имам две конзоли. Едната е черна, другата е прозрачна. Ето. И ето го и PlayStation-а. Това е PlayStation-а ми. Ето го. Чисто нов си е. И тук вече са включването на PlayStation-а. Свързването за телевизора. Днес ще направя матч и това е. До скоро!